Стотици страници, написани за и от 11-те митрополити, работили за държавното разузнаване, мълчание от Светия Синод и покаяние на един от митрополитите, агент на 6-то управление на службите. Това е развитието на последния скандал в църквата. И ние разлистихме тези страници от историята на българските митрополити. Варненският Кирил е вербуван за секретен сътрудник и агент на 6-то управление още докато учи в семинарията. Той има роля в така наречената разработка Цитаделата. Нейната цел е, цитирам, укрепване на монашеското братство и запазване на Зографския манастир като ценен паметник на българската култура. Монах Кирил под псевдонима Ковачев е изпратен да учи за 5 години в Богословския факултет в Солун, за да научи гръцки език. Ваканциите прекарва в Зографския манастир, откъдето докладва. Отец Йоан е потаен човек. За него няма нищо свято, освен парите. Всичко друго не го интересува. Ако прояви някое друго чувство, то е само средство да стигне до своята цел. В архивите се пазят и документи за парите, които агент Ковачев е получавал срещу разписка. През 1990-та Кирил поискал да бъдат заличени всички данни от работата му за службите под другия му псевдоним – Владислав. Варненският митрополит днес избегна срещата с журналистите. За друг божи служител и служител на 6-то управление на ДСС, старозагорският митрополит Галактион, данни в архивите няма. В началото на 90-те е уважено искането на Галактион да бъде унищожена информацията за него под псевдонима Мишо. Служителят на 6-то управление, агент Трилски, а днес врачански митрополит, поднесе извинение. Принуда да ме правят агент не е имал. Аз съм имал свои разбирания, виждания, така както пише и в Библията. Всяка власт е от Бога. В досието на агент Трилски четем, че той е донасял до службите впечатленията си от пътувания в чужбина и срещите си с наши сънародници зад граница. Пример от Швейцария. Доктор Тодоров беше много въздържан в отговорите си. Разбрах само, че е от София. Но по какъв начин и кога е попаднал в Швейцария, не можах да доловим. Смятам, че той е емигрирал нелегално. Русенският митрополит Неофит пък е използван от службите като, цитирам, агент за влияние при решаване на кадрови въпроси. Човекът, който го е вербувал, обяснява за него. Угодничева физиономия. Сервилниченето пред духовниците било нещо нормално. Тези характерни качества той пазил и днес. И още детайли от профила на митрополит Неофит или агент Симеонов от 6-то и отношенията му с жена, наречена от разузнавача Леля Милка. Дружбата между двамата така се задълбочила, че Леля Милка след време осиновила Симеонов и му прехвърлила апартамента си. По повод на нейната смърт, Иван за втори път подхвърлил. Милка прехвърлила апартамента на Симеон, защото успяла да го потикне към съвокупление. Аз не се чувствам виновен към никого или че съм предавал някого, а просто съм изпълнил нещо, което в това време е било изискване към всички такива случаи. Припомням ви, 8 от всички 11 митрополити агенти се оказа, че са сътрудничали на 6-то управление на ДС.